утро. Днес сме с Георги Петков, който след малко ще се представи, ще разкаже малко повече за себе си. Но това е първият епизод от много насам, в който в подкаста Сутрешно предание за менеджери имам удоволствието да си говоря с хора от реалния бизнес, които споделят своите студени душове, които са получили назад в кариерата си, и студенти душове, които са оставили най-силен отпечатък в техната кариера и живот. Така че казвам добро утро тази сутрин на Георги Петков от Светита Хербал. Добро утро, Георги. Добро утро. Георги, искам да ти благодаря за това, че всъщност подкаста ясно е кой, обаче ние реално го правим в твоя офис, и то в Бургас, на едно много хубаво място, където лично за мен е приятна изненада, че българска компания, като твоята, вече над 10 години има опит с производството на добавки, тема, която може би последните 2-3 години лично мен много ме вълнува, така че ще се радвам днес да си поговорим не само за добавките, не само за бизнеса, но и за твоята лична трансформация през последните 10 години, изграждайки бизнес, бранд, работейки с много хора на различни пазари. Така че би се представил с няколко думи за слушателите и зрителите на подкаста с основните моменти за теб и за твоята компания. Да, много ти благодаря за всички твои слушатели и зрители. Ти знаеш, нали, аз не го крия, съм твой фен, така че всичко това, което правиш, нали, е оставил много сериозен отпечатък в моята работа. С две думи, преди, може би, някъде около 2013 година, почти откакто се помня, се занимавам с добавки под една или по друга форма, дистрибуция, прием, спорт, това е било моето, така съм израснал. Там около 2013 година вече си казах, тествахме какви ли не бизнеси, сезонни, фитнес зала съм имал като на 18 години, може би тогава съвсем неофициално, нали, много така, някакви уреди от някъде, някакво помещение. Много ми беше интересно, 2005 година прочетох една от първите ми книги NLP за 21 дни. Някъде по същото време така се увлякох по бизнес и мотивационната литература. Тогава може би имам около 5 книги тогава, не знам, може би на български език, мотивационна литература. Около 2005 година, това беше на Тони Робинс "Неограничена власт". От тогава супер много се запалих по четенето. И оттам, нали, фундаментални анализи за бизнеса като цяло, дългосрочен поглед, и покрай всички опити, които правих тогава предприемачески, някои от тях успешни, някои не толкова успешни. И тогава, нали, почнах около 2013 година, почнах да получаваме просветление, че хранителните добавки са нещо, което мога да погледна дългосрочно. Първият ни продукт беше български трибул с бавени зъби. И тогава имаше един много голям бум на всички млади момчета, мои връстници, спортуващи. Имаше един бум на анаболните стероиди. И аз си казвах, нали, бавените зъби, този екстракт, нали, влияе позитивно по естествен начин на жлезите с вътрешна секреция, нормализира хормоналния баланс. И си казах, нали, това нещо, нали, след 15 години, всичките тия моите връстници, които така свръх безконтролно, нали, се употребяваха всякаква форма на анаболни стероиди, си казах, нали, ето сега как ще им помогна след 15 години. Нали? И тогава си казвах, ако нещо ще се случи, то ще се случи след около 10-15 години. Никой не ми вярваше. Тогава, нали, толкова дългосрочен поглед в някакви среди спортни, супер, нали, на базово ниво, никакъв пряк контакт с успешни хора, с бизнесмени, само аз, нали, моите амбиции, книгите и, нали, фантазията как аз живея с мисълта, че правя някакъв бранд за хранителни добавки, искам той да е интернационален, искам да е символ на качествени хранителни добавки, и ето ни 15 години по-късно. Накратко, това е най-кратката версия. Докато те слушам, най-често спрегната дума в това въведение беше дългосрочно. Уорън Бафет, неговата философия изповядвам във всяко едно мое бизнес начинание.
отнеми години да вникна в неговите философии, ценообразуване, ценности, дългосрочно конкурентно предимство, краткосрочно конкурентно предимство, всичко в неговите нали, изказвания, въобще през неговата призма към този момент и 10 години назад, всичко е на мултимилиардно ниво, нали, на супер големи компании. На мен ми отне може би около 2-3 години това цялото нещо да успея да го преведа и да се създам мои собствени формули, как се ценообразува продукт, как да направя така, че няма дългосрочно конкурентно предимство. Може би това е един много солиден фундамент, на който имах възможността и свободното време да му се оттам, много на спокойствие да го осмисля. И това е нещо, което след това имах още няколко бизнес начинания и всяко следващо бизнес начинание, ако изпълня фундаментите на ценообразуване, ако бизнесът има потенциал и той може да има адекватния марж на печалба ценообразуване по правилен начин, няма значение дали е услуга или физически продукт, той ще успее. Нали? Няма как нали, да не се получат нещата. Тук вече говорим за психологическо ниво на основателите на бизнес, т.е. Нали, не само ценообразуването, но искам да кажа, че ако нали, фундаментът е спазен по най-правилния начин като ценообразуване и себестойности, оттам нататък всичко друго е въпрос на мотивация, цели и въпрос на време. Така че да, всяко едно нещо, което правим и така и през годините и моите бизнес философии, етики, които съм възприел, са дългосрочност. От една страна, дългосрочното е по отношение на твоите лични ценности, то е вътрешен морален компас, да работиш с неща, които не са просто лавяне на някаква вълна, на някаква мода, а по-скоро дългосрочно гледане на нещата. Но в същото време обаче средата, в която работим, има много играчи, които са краткосрочно мислещи. Всъщност фокусът не е дори толкова върху играчите, които по различен начин гледат на бизнеса, защото те ще се привлекат клиенти, които са също фокусирани върху краткосрочните неща. Тоест малко по-голям дискаунт, нещо, което е малко по-ласково и временно, все още не е доказано, но това първата добавка, която всъщност аз се запалих и започнах да пия с удоволствие преди месец нещо, всъщност нали, това е естествено креатина, но едва преди месец запознах с вашия креатин. Интересно ми е как ви хрумна идеята от един продукт, който е, може би, най-изследваната хранителна добавка в последните 30-40 години, с доказани ползи за тялото, вече и за ума и когнитивното представяне на хората. Как ви хрумна всъщност да направите от вкусна телешир, поне в предишния креатин, който пиех, да направите нещо, което аз с удоволствие сега и съпругата ми, цялото семейство, всъщност с удоволствие правим креатин. Как се ражда въобще идеята от действително не просто добавка, а това нещо да го направите като нещо, което човек с удоволствие да пие? Може би това са част от моите и вече съм, надявам се, успял да сформирам в екипа фундаментални виждания и вярвания, да правим различни неща, да има фокус към всеки един детайл, да не е поредното нещо на конвейер, нещо комерциално. И така, аз самия така имах едни много сериозни конфликти въобще като цяло за креатина, защото преди повече от 10 години се приемаше от подрастващи тинейджери в много големи количества. Имаше предположение, че е възможно да им влияе негативно на бъбречната функция. И като цяло, нали, моята философия винаги е била и като цяло, това е и трябва да бъде философията на хранителните добавки в световен мащаб, нали, те трябва да са добавка към храната. Нещо, което да ти помогне и съответно, ако не ти помогне, да не ти навреди. И затова това е било много водещо при мен. Относно вкуса, отнели около 3 години да разработим и да пуснем на пазара първия си продукт с вкус. В момента за тази година колегите, мисля, че обиколихме почти всяко едно изложение, което в цяла Европа, което е в нашата тематика. Wellness, FIBO, Римини, нали, всички изложения. Мога да кажа, че и колегите, нали, го потвърдиха, и всички наши клиенти и партньори,
почти всяко нещо, което направим с вкус, то вече е на много високо ниво. Почти няма аналог. Всичко отново е, нали, чисто като така ценност, надявам се това, което споделям аз, да допринеса с нещо на някой човек, който се колебае дали да го направи по този начин или да го претупа. В случая ние си имаме вече наш подсладител, който е наша търговска марка, патентовали сме си го. Нашите отцветители, които използваме, са полифеноли, дали от грозде, дали от други плодове. Ароматите са ни естествени, задължително ние държиме да са с сертификат, нали, натурален, с чиста съвест и всички колеги могат да го потвърдят, дори инкогнито, ако им пуснем по едно писанце, дали е така. В фабриката не са влизали като суровини консерванти, синтетични отвитители, ползваме бета-каротени, нали, това е екстракт от морков, червено цвекло, една разновидност на Б-групата витамин за жълто. В смисъл всичко е възможно по най-натуралния начин. Натурални цветите, натурални вкусите. Това е супер сложно да направиш всичко да е 100% натурално, да няма отклонения, защото натуралните осветители, повечето хора, които, нали, са експерти в областта, ще потвърдят, че киселността влияе, нали, много фактори има. Много е сложно да направиш нещо натурално и вкусно. Постигнахме го, отнени около 3 години, въобще не бързахме, не го претупахме. Исках просто да направим нещо готино, с което да се гордея. В момента имаме електролити, имаме магнези, дори имаме продукти за наши клиенти, в които има ашваганда, други билки, екстракти, които са много така неприятни на вкус и мирис. Ние сме ги направили да са прекрасни. Така че надявам се това да се оцени във времето. Ето и в момента имаме разработка с един от най-уважаваните български бургаски акушер-гинеколози. Имаме специализиран продукт за бремени, протеин, който е 4 съставки. Протеин, аромат, цвят, стевия. Всички тези съставки първо аз държах да ги презентирам на доктора с сертификатите, които доказват, че това е натурално. Пуснахме с допълнителни анализи. Нищо, което да е маржа ни там не е, нали, най-добрия, не е тези формули, които спазваме по принцип, но в случая при протеин за бремени и нещо, което е, нали, толкова важно и есенциално. За нас беше важно продуктът да е качествен, да е полезен, така че не се продава в чак такива обеми, нали, но във всяко нещо фокус и педантичност. Всъщност 3 години подготовка. Всъщност това ключовото нещо, което каза преди малко, че искаш да излезеш с продукт, от който се гордееш. Всъщност в крайна сметка, действително, ако се замислиш, ако играеш дългосрочно, това означава, че всъщност репутацията ти е толкова добра, колкото ти е добър последния продукт, който се пусна на пазара. Защото 10 години може нещо да се продава много добре, ако има нещо, което по някакъв начин не се възприеме или има някакъв пропуск, всъщност репутацията ти не е на 10 години, а на последното нещо, което се пусна. Така се го казва. Много бързо се забравят пота, сълзите и труда, който си вложил за 10 години, веднага изпуква нещо, ако има някакъв пропуск. Добре, така ли си заговорихме за креатина? Аз креатина, може би от 2-3 години, всъщност преди 2-3 години започнах по-осъзнато да обръщам внимание на здравословен начин на живот. Почнах с ледените вани, студените душове вече 7-8 години, но ледените вани, хранителните добавки, почнах да си правя кръвни изследвания 2-3 пъти в годината. Всъщност и това е отправната точка, не просто сляпо да вземам някаква добавка, а добавка, от която кръвните ми изследвания показват, че имат нужда. Така, каква е твоята препоръка и още може би по-интересно за нашите зрители е лично ти какъв е твой протокол за твоето здраве по отношение на кръвните изследвания, добавките, храненето, спорта? Би споделил ти как ги адресираш тези неща? Винаги препоръчвам и сме на мнение, че добавки не трябва да се приемат просто така. Сега, последните години след COVID всички почнаха и така просто да приемат нещо, защото да пият някаква добавка. Ние сме много, казвам ние, говоря и жена ми, семейството, близките, екипа от хората, с които работим, всички лекари, фармацевти. Категорично, ако нямаме някакви установени дефицити, няма нужда да приемаме. Едно време беше това, нали,
чувствам се отпаднал, нали, ще си купя тук едни витаминчета да са подсиля, такова нещо няма. Така че има някои неща, които аз мисля, че са есенциални за нас, тип витамин С и витамин Д, които нали, не си ги набавяме с храната и според мен не е грешно всеки човек да си ги добавя, ако има как, чрез храната много трудно, но чрез някакви добавки. Другите мои собствени философии на базата на четене и комуникацията с всички специалисти по темата през всички тези години е максимално да се опитаме да доближиме дори добавките до естествения им прием, до храната. Нали, и винаги препоръките са ни били да кажем преди и след храна или на гладно, винаги по време на храна би било най-естествено за организма. Все пак нали, едно витамин С нали, може да бъде кофактор за много процеси вътрешни. Така че витамин С и витамин Д задължително, мисля аз, почти за всеки човек. Тоест тях целогодишно ги приемаш? Или... Да кажем витамин Д, вече там също има много проучвания. Да, дори и лятото, нали, така си приемаме около 2000 единици. Много индивидуално как работи човек, доколко се излага на слънчева светлина, колко килограма е, да кажем аз на 95 килограма. Към момента си 95. Да. После ще кажеш колко си бил преди 2-3 месеца. Преди години даже, 122. 122. Да. И на тези килограми, да кажем, на мен 2000 единици ми се отразяват добре. Нали, сега ако е някаква жена 50 кг, 45 кг, може би 1000 единици ще е достатъчно, но да кажем витамин С е почти на 100% есенциален, витамин Д също. Магнезий може би е една добавка, която така доста комплексна. Също може да се каже, че има повече ползи, отколкото опасност от това да се предозира или да се навреди. Много различни форми, ние ги имаме по-отделно четирите най-основни. Лятото бих казал, че е почти есенциален магнезия, особено за активно спортуващи хора, така с по-натоварено ежедневие. Много ползи и косвени ползи. Всеки човек, нали, буквално магнезия е една добавка, при която ако я добавиш и със сигурност така след седмица ще усетиш нещо, което дори може да го няма написано като ефект и като действие. Просто участва в много процеси в човешкото тяло. И това са общо взето базовите неща. Всичко друго е според потребностите. А колко пъти в годината правиш премислене? Веднъж в годината задължително, доста разширение. Даже мога да споделя кои са нещата, които аз така и най-вече близките около нас и екипа изискваме да се следят. 2 пъти в годината имаме периоди, в които ги повтаряме. При нужда, ако искаш нещо конкретно примерно сега пускаме някакъв нов продукт, искаме да измерим някакъв резултат, имали сме такива периоди с тилзи, защото в него има цинк, така една оптимална доза. Дигаме, да кажем, приема няколко души от екипа в продължение на, да кажем, 2 месеца, след това си пускаме цинк мед, виждаме съотношението, виждаме дали го превишаваме. В повечето случаи това, което сме чели, суровините, доставчиците, слава Богу, имаме достъп до много добри суровини и не сме отивали в критични фази. Имал съм периоди, между другото, това го споделям, много интересна информация. В момента около вече почти 2 години съм вегетарианец, не точно веган, но без месо. Допреди това имах няколко години, в които веднъж годишно изследваме B1, B6 и B12 и 3 витамина бяха 3 пъти над нормата. Докато не мога да кажа дали се дължи на месото, не съм ги приемал като хранителни добавки допълнително. В момента с режима на храна вече се балансираха и са ми в норми. Много са навързани нещата. Б-групата е много свързана с чревното здраве, има генетични мутации, метилираща функция, много са навързани нещата. Но да, веднъж 2 пъти годишно, както се казва, според егенето, може би 40 плюс и 2 пъти годишно не е вредно. Така че... Добре, ти преди малко каза, че добавките всъщност целта е действително да добавят и да, може би, да шлифоват здравето, а не да са фундамента. Фундамента естествено е храненето. По отношение на храненето, какво те накара, всъщност това някакъв забой ли е вегетарианството или си
това ти е начин, по който по принцип се храниш. Много авторитети ще го потвърдят, че говоря и академични, и от спортните среди, че аз също уверих сам с това, че каквито и добавки да приемаш, нали, и криотерапия, и каквото ще да е, нали, има значение храненето. Тоест, нали, правил съм по 3 тренировки на ден, ако си хапваш добре, може да не отслабнеш, може да качиш мускулна маса. Въпрос за веганството, покрай влечението ми около специализираната литература, попаднах в един английски колеж, нутриционистика, доста книги, така, които като референции, които трябваше да изчетеме. На мен така че ми беше супер интересно. Собствени проучвания и нещата, които наблюдах през годините, филми от типа на The Game Changer, не знам дали си го гледал. И нещата, които наблюдавам, заболяванията, които в момента са така един тренд, и достигам до едни собствени заключения, плюс еволюционно факти, с които вече те са публична информация. Достигам до някакви заключения, че, нали, месото наистина не е най-доброто, нали, не е нещото, от което всъщност е есенциално за нас. Може да добавяме протеини и от вегетариански източници. Много, дори преди малко бяхме с един авторитет заедно с теб и си заговорихме за месото и Антор, нали? Един от маркерите, който се води така по-застаряващ. Нали, ако си млад човек, целящ покачване на мускулна маса, нали, окей, месо, всичко би било чудесно, но ако вече 40 плюс и целта ти вече е да забавиш стареенето, нали, месото е едно от нещата, които има си фронтове, не искам не претендирам за, нали, така, да налагам мнение. Просто съм преценил, че това за мен е, нали, много полезно. Жена ми всъщност имаше така неустановен проблем с холестерола. Не беше много над границите, но беше във високите стойности. Тя беше на високо протеиново хранене, класически така, нашето ежедневие вече разпространен метод на хранене, и можехме да установим, нали, ниско ниво на мазнини. И в някои от учебниците попаднах на проучване, после така се позарових в Американската библиотека, че всъщност има съвременни проучвания, че всъщност холестерола и високите нива на холестерол могат да се повлият и се повлият от високо протеиново хранене, от животинско хранене с животински мазнини. И всъщност така го споделих на жена ми, тя си каза, да го тестваме, и всъщност при последните, нали, консултации с ендокринолог, нали, холестерол вече е в норми, строго индивидуално е, нали, ние го постигнахме. На мен лошия холестерол беше в много ниска граница, последното ми изследване, което си правих. Строго индивидуално е, дори мъжки и женски организъм коренно различни са, но това за мен, този режим, ми дава много енергия, много лекота. Също високопротеиновото, по-скоро месоядно хранене, всъщност има проучване, че той може да повлияе да натовари черния дроб, да благоприятства дори инсулиновата резистентност, това, което доскоро се свързваше с сладкото, нали, храната като сладко, нали, че тя е основният фактор за инсулинна резистентност. Попаднахме и на подобни проучвания. Много е комплексно. Да. Всъщност, говорите за здравословно хранене, това, което ми направи впечатление при първата ни среща, което може би е хубаво да се знае и като добра практика за повече работодатели, че реално вие си имате готвач, който се грижи за здравословното хранене в компанията. А кой плаща сметката за това здравословно хранене? Това са моите стремежи, да не казвам от детството, от първите години, в които така започнах да занимавам с бизнес, и казах, нали, искам да правим, нали, готини неща. Тогава си ги казах, защото четях някакви неща в книги, които са за американски бизнеси, и си казах, че бъдем като американските компании. Най-вероятно, нали, не е обстановката същата, нали, така поляни, алейки, нали, приказно, но да, в нашия случай имаме си готвачка,
Имаме си веганско меню, който иска се храни по веганското. Веганско меню, който иска се храни стандартно, но да, опитвам се така много, по много тактичен начин да налагам салата, нали, свежа храна. А всъщност, лично за мен е най-добрият начин човек, по който може да окаже положително влияние на хората около себе си, е през личен пример. Да. Колкото и да говориш, ако ти самия не се храниш здравословно, ако ти самия не си правиш изследване, ако ти самия не тренираш, какво значение има какво говориш? Хората те слушат реално с очите си. Не какво говориш, а какво правиш през действията. Да, така е. Да, просто се опитвам, нали, съм толкова, нали, да го налагам, нали, защото, нали, представи си да им кажа, сега това е хилти меню, нали, минахме и през такива етапи, нали, буквално виждам как в обедната почивка някой драсва и отива до скарата да се вземе нещичко, нали, нормална храна. Тоест тогава с най-добри намерения може да влезеш в ролята на терорист, тогава този човек не го иска това нещо. Да. Добро население може да направиш, не? Да, разбира се. Ето добро е относително понятие за всеки. За някой пържолата е добро, за мен маслен боб. Добре, значи, да, днеска опитахме от вашия маслен боб. Значи едно от нещата, които имате си готвач, което прави здравословното хранене много по-лесно от една страна. Тук сте си направили фитнес. Тренирате ли редовно фитнес? Някой, да, аз тренирам, колегите от менеджерския състав, да. А по отношение на твоето трениране, аз това, което се опитвам и всъщност експериментирам на последните 1-2 години, имаше периоди, когато всеки ден ходих в фитнеса с малко натоварване, т.е. 2-3 мускулни групи, обаче регулярно. Сега почнах да разреждам, да натоварвам само една мускулна група, малко по-тежко, обаче пък 3 пъти в седмицата, не всеки ден. Какво е нещо, което всъщност ти експериментираш ли или си имаш някаква установена форма на тренировки? Може би не съм спрял да експериментирам, даже в момента съм в някакви други експерименти. Беше много трудно покрай децата да правя кардио на гладно, сутрин на гладно. Съответно инсталирах си велоаргометър вкъщи, освен на залата, тук плюс още няколко зали, до които имаме достъп и до които ходим, нали, ежеседмично. Да, ето това също днеска, нали, преди да направим, нали, преди срещата, се опитах пак да дам пример, нали, 30 минути на пътека интензивно бягане. Сега след като всичко приключи, ще се направя силовата тренировка. Така че ако разполагам с свободно време, бих правил и по 2 тренировки на ден. Да, в момента съм си поставил за цел, аз имам един телесен скенер на по-професионален, с който си сканирам индекси, body mass индексите и съм си поставил цел, нали, чрез вече една малко по-детайлен подход на тези години, нали, тази година ще навърша 40 години, да сваля под 20% подкожната мазнина. Чисто така от любопитство, понеже до момента, нали, правях различни експерименти, все пак от 122 до 92-3. Имам известен успех, но може би ми липсваше самодисциплината или не ми бяха това приоритетите. И примерно почвам да тренирам доста, но изхапвам доста. После спирам да нали, започвам на режим гладуване и нали, дефицит, обаче влизам в тежък дефицит. И оттам, нали, влизам в едни влакчета, повишава се кортизола, почва ти пречи на съня, ти като не спиш, не се влушава инсулиновата резистентност. И така съм влизал в едни много тежки бърнаути. Да не си се докарал до преддиабетно състояние на диабет 2 с този кортизол? Аз по-скоро съм генетично предразположен и си имах тежка инсулинова резистентност. Тия 122 кг всъщност по този начин, нали, така си ги докарах. Нали. Може би там спасението беше, защото, нали, млад, активен, нали, човек, който се движи, и ако не бяха тези постоянни, как се наричаха, те са глюкомери, които измерват кръвната захар на всяка минута, тогава изнамерих един
Lexicon, той беше единствения, който беше на българския пазар. И буквално с него успях да хвана какво се случва също с моят организъм и там направих рязката промяна. Но едно нещо, което влияе върху тази резистентност е и стреса, напрежението, натваряне. Точно така, Всъщност, нали, по някакъв начин. Да. Кой е твой метод за борба с стреса на работното място? Според мен всичко е, въобще като цяло, стреса на работното място за мен лично е един еволюционен процес. В началото въобще се стресираш на всичко, дразниш се за всичко, избухваш за всичко. Сега 13 години по-късно, нали, те колегите ми тук го потвърждават, съм, нали, супер спокоен и почти нищо не може да ме ядоса, много рядки такива ситуации. Така че общо взето останалите неща, рутината ми, може би, ми осигурява една протекция. Нали, сутрешната ми тренировка, храненето, нали, качествената храна, така да си в една, както книгата, зоната, да си в една перфектна зона, това ти осигурява един щит, да си устойчив. Може би баланса във всяко това в момента, което се опитвам да направя с тази моя промяна в режима е по-скоро да балансирам нещата. Нали, умерено да проследя калориите, умерено да добавя кардио, втора тренировка, криотерапия, да ги направя по правилния начин и това за в момента последните, нали, няколко месеца работи много добре за мен. Пак е строго индивидуално. Да, добре. До сега си говорихме за нещата, които са свързани с твоята лична рутина, как адресираш нещата, свързани с здравето. Нека обаче си поговорим малко за бизнеса. От 2013 до сега са 13 години изминали, освен че си по-спокоен и по-издържлив на стрес. Следващия ми въпрос ще бъде в две посоки. Първо, кои са нещата за последните 13 години, които са те изненадали, че си надскочил, т.е. ако направиш преглед на изминалите 13 години, и след това ще попитам, ако погледнеш 14 години напред, кои са нещата, които искаш да реализираш в следващите 13 години. Но нека да видим, 13 години е голям период от време, бизнесът е растял, ти си растял заедно с него, но кои са нещата, които в 2026 година си постигнал, за които дори не си подозирал, че можеш да постигнеш? Може би въобще това да сме все още на пазара, да продължаваме да имаме дори малки ръстове всяка година. Това са неща и може би спрямо позицията и нивото, в което съм имал пред самия старт. Аз никога не съм имал роднини, никой не ми е помагал. Нали, не безизвестен факт е, че реално аз стартирах бизнеса с продажба на зелено, което не е типично за да продадеш на зелено хранителна добавка. Това не са недвижими емоции. Но всъщност тогава много сериозна роля може би изигра моят личен бранд. Това някой да ми се довери, да ми довери определена сума пари и аз, нали, буквално с точно, нали, определена лимитирана сума пари да започна всичко от начало. Така че прямо начина по който съм стартирал, никакви, нали, подхлъзванки, никакви свежи пари, никакви, нали, нищо от никъде. Тоест, приходите от продажби реално са парите, които са основни източник на капитал. Да, най-огромното постижение, може би само първата година, да кажем, да сме си помагали, защото тогава, нали, може би много сериозно, аз чувал съм тази книга, че тя е Библията на милионерите, нали, мисли за богатяване. И точно в този период си казах, нали, окей, добре, сега ще го тестваме да видим как ще стане. Може би съм имал някакъв ангажимент. Аз бях менеджер на Max Fight, нали, една промоторска компания, занимавах се пак с бранд, там много добри резултати има в тези години. И тогава си казах, стоп, нали, приключвам, нали, с това нещо, ще изградя бизнес с хранителни добавки от нулата, изгарям всички мостове, нямам никакви приходи. Това беше най-голямото предизвикателство пред мен, да направя така, че от ден първи че, нали, трябва да създадем бизнес модела, продукта да е хубав, хората да повтарят и всъщност бизнес начинанието тук беше да се издържаме от ден първи. Може би първите 6 месеца или една година, 2013-2014 всъщност, която се вижда в търговския регистър, кога е основана Цветита Хербал, защото първо работихме под фирма Цветита,
ЕОД. В този период много малко нали, да сме си помагали с нали, бюджета на жена, тя тогава работеше в друга голяма компания. И след това, може би 6 месеца след стартирането ние на компанията ние се самоиздържахме. Тоест, нали, сме на печалба, то се вижда, нали, тя е публична официална информация, не са ни кой знае какви нали, оборотите, но ден първи с 0 лева се самоиздържаме. Така че това според мен, нали, ако не нали, публично и за други хора, поне за себе си доказах, че ето, мисли за богатява, работи, нали, може да го създадем, да създадеш нещо от нулата. Да. Ако погледнеш 14 години напред във времето, 2039 година, какво би искал до тогава да реализираш? Доскоро, допреди до година и половина, допреди да почнат колегите да обикаляме всички европейски изложения и световни, си мислих всъщност, че така всеки менеджер има такива периоди, в които си мислиш, че нали, то нищо нали, не си направил кой знае какво, нали, то всичко го има измисляме. И всъщност покрай тия така европейски и световни изложения и обратната връзка с всички каталози, ние си имаме там една определена стратегия, която имаме и какво трябва да извличаме от тия събития. Имаме си план, фундаментален. Всъщност започнахме много така сериозно да сверяваме часовниците и всъщност да си казваме, че всъщност това, което го правим тук е много хубаво, нали, оценят го. Имаме много лоялни клиенти, партньори, приятели, общност, която много ни подкрепя, на които съм много благодарен и правя всичко възможно нали, да даваме най-доброто от себе си, когато има нужда, с който можем да помагаме. На всички съм изключително благодарен, те го знаят, с всички имаме много близка връзка, но всъщност покрай това сверяване на часовници, което си правим в Европа и световен мащаб, се оказва, че има място за такива като нас и по-скоро следващите 13 години може би ако най-вероятно ще има зрители така, от твоята аудитория, хора, които не са чували за нас, но може би има много хора, които са чували. Следващата ни цел и тя може би аз така съм се я пазил за себе си. Нали, ако имаме някакво постижение, дори да сме в топ 20, няма значение нали, за България, това същото нещо ще го направим за Европа. Тоест, нали, може да не сме толкова широко обхватни, да не сме толкова комерциални, съответно това повлиява и на резултатите, на оборотите като цяло. Нали, това е нали, доказателството, че не е оборота и нали, продажбите на всяка цена са водещи за нас, а по-скоро да сме ние, нали, хората, които сме си. Също това, което ми направи впечатление в предишните ми срещи, освен дългосрочното мислене, има някаква така неосъзната компетентност при вас за устойчивост, за бавен, но стабилен растеж. В един момент обаче пазара ви подема и поне според мен, аз без да съм запознат с вашия бизнес в детайли, ще има една точка, в която, както се получи при недвижимите имоти, търсенето превишава предлагането и всеки може да стане брокер. Сега и във вашия бизнес, може би едва ли не всеки може да стане производител на добавки с някакъв партньор. И времето обаче ще филтрира, ще тества и ще остави тези, които мислят дългосрочно. Това са моите ежедневни разсъждения и разговори, как да буквално в момента, в който океана стане червен, ние да се отдалечиме, да излезем извън водата, да си полегнем на шезлонга, да изчакаме на червената буря да отмине и след това да се върнем отново. Навлизаме в различни ниши, в различни... Сега правим по-комерциални продукти, на различни категории имаме вече продукти на пакети, на едро, за заведения, за кафета. До сега не сме ги имали. В момента, в който всички се хвърлят в капсули, таблетки, добавки, това е неустоимо, нали, хепи, готино, нали, всички стават милионери. 95% от тях се провалят и се загубват парите и почват да правят нещо друго. Ние примерно си направихме биосертификат, сертифицирахме си производството, сега работим върху други две нали, сертификации.
с няколко по-близки собственици на заведения им казахме, искате да опитате нашата матча, нали? Тя няма как бармана да обърка, нали? В един случай да е по-горчива, по-сладка. И те, нали, в началото, матча, нали? Това е отвратително и пратихме на няколко места и направо ни звънят, пращаме 3 кг, 5 кг, ново направление, продажба на биопродукт, който е пакетиран на едро. В следващия момент сме влезе в още 3-4 други ниши, които там продаваме стикове, сашета, по друга форма. И докато в едната област нещо се случва, ние тръгваме в друга област, поддържаме си нашите ниши, нашите категории, в които сме силни. 11 езикови версии имаме, развиваме си международните езикови версии. Вече започваме да имаме участие по изложения. А извън България, кои са другите пазари? По принцип, нашите сайтове са отворени, не може да се поръчва от цял свят. Преди COVID и около COVID имахме много, все още имаме, може би, така, доста развит акаунт на ниво ревюта в Amazon. От 2016 година имаме Amazon акаунт, там също продаваме, имахме там едни постижения в над 60 държави, там не знам коя година, 2019-2020. Бяхме пращали стоки през eBay и Amazon до над 64 държави. Иначе нашия си официален сайт, мисля, че го имаме на 11 езика. Гърция, Румъния, Италия, Испания, Словакия, Словения, Унгария, Чехия, Полша, мисля, че нямаме официален сайт. Ние имаме пък и други 2 сайта, които пак са, други 20 сайта, които пак са наши. Те са пък на други езици. Това са общо взето европейски пазари. Добре, това по отношение на пазарите. Развитието на бизнес обаче изисква да му отделиш време, дали насаме, дали с ключовите хора около тебе. И в същото време пък оперативното съвършенство, т.е. да подсигуриш качеството, означава до някъде може да се ангажираме с оперативната работа. Въпросът ми е към момента как разпределяш времето? Каква част от времето ти отива в стратегическо мислене за тези сини океани, какво е възможно, нови партньорства, нови продукти и каква част от времето ти е оперативно фокусирано върху това да се подсигурят клиентите да бъдат щастливи, качеството, производството да бъде в съответствие с всички стандарти. Ако 100% ти е времето, сега няма да те питам колко часа работиш на ден, обаче от тези 100%, които отделяш, какво е съотношението между стратегическо и оперативно внимание? И то може би самата година, така си разписахме от самото начало, 2026 година. В момента така имаме едно преструктуриране и мисля, че архитектура, преразпределяме се отделите и компанията като цяло. Така че даже нямаме такъв толкова голям фокус пак в този контекст, нали, докато сме на шезлонгите и си почиваме, докато има битка, нали, в морето, в океана. Ние се разпределяме вътрешни процеси, изграждаме си екипите, развиваме си отдели, създавахме две много добри допълнителни подразделения, собствен логистичен отдел, който е много сериозен геймченджер за нашата област. Не само, че може да ти произведем продукт с твоя марка, може да ти го разпратим до цял свят, може въобще да не е пипаш стоката. Следващия много хубав, така много стратегически отдел е call center, наш вътрешен, който е тип така обратна връзка от клиенти, тип анкета, постоянно, буквално на ниво процес създавахме самовъзстановяващ се процес. Тоест, нали, ако има някакъв проблем, call центъра го хваща, дава сигнал към логистичния отдел. Ако има някакъв проблем с продукта, пък логистичния отдел подава сигнал към производствения отдел. И това са някакви неща, които не са директни като продажби по права линия, но като косвени звена, единия ни отдел, да кажем, буквално ни удвои честата печалба на дневна база. Защото ние показваме индивидуален подход, съгласуваме с наши специалисти. Примерно да кажем, обаждаме се, питаме, здравей, преди един месец си купи този продукт, доволен ли си от продукта, всичко наред ли беше? Ти кажеш, не усетих ефект, ние те питаме, добре, а как се храни, какво е твоето ежедневие, почваме да задаваме допълнителни въпроси, нали, консултираме се допълнително, даваме ти обратна връзка, даваме ти възможност да тестваш друг продукт, ако не си доволен, категорично връщаме ти парите. Оказва се, че имаме наши клиенти, които са експерти, те пък се свързват с нас и ми казват, здравейте, искам да работя с ваши продукти или може да ми направите дистор акаунт. И всъщност това е в
втория ни геймченджер, нали, обратната връзка и нещо, което е в съвсем друга посока, нали, на нашите конкуренти и това, което правят всички. Всъщност ключовото нещо, може би една от срещите ни беше посветена с хората от твоя екип, именно на даването на получаването на обратна връзка. И мен ми направи впечатление, че хората доста спонтанно си дават обратна връзка. Лично за мен това е един от основните начини не само хората да работят добре, когато са вече в сформиране на екип, обаче сега това, което каза преди малко, е да оптимизират начин, по който работят на ниво компания. И да бъдат отворени за обратната връзка от клиентите си и да възприемат като подадена ръка какво може да подобрим и да оптимизираме, а не като някаква негативна оценка. Всъщност критичната обратна връзка може да бъде учител или мъчител, в зависимост от това доколко аз съм отворен да я използвам. Ако съм отворен, тя става моят учител. Това, което се случва всъщност при вас. На различни звена, защото ние имаме дялове в други компании. Това е друго нещо, което предприехме преди 2 години. Започнахме най-потенциалните така стартиращи бизнеси, в които виждаме потенциал, да им предлагаме или те сами да стигат да поискат от нас партньорство. И там имаме огромни постижения. В смисъл, буквално променяме те наречени conversion rate, степента на конверсии в сайта. Хванахме един проблем чрез кол-центъра и буквално 30 поръчки на ден стигнахме до 60 и в момента сме на 120 поръчки. Тоест нещо толкова малко, което ти можеш да плащаш, да инвестираш хиляди левове, ако нямаш тази обратна връзка, това няма да го видиш. Да. Значи, много стойност във всички тези звена. Изключително така правилен е основната ни дейност. Нали? Има какво да се желая на ниво финансови резултати, но всички останали звена, ако можем да ги наречем стратегически за нас, съм изключително доволен. Съм много сериозно стъпване, бетониране и да, това, може би ако цялото това го консолидираме, като цялостно резултата за 2026 година, ако това цялото се консолидира като едно цяло, може би ще имаме около 30% ръст. Не е на основната ни дейност, единствената, но всички останали около това. Така че изключително съм доволен и много ще ги развиваме. Тези звена, даже по-скоро в момента, в който стартирахме кол-центъра, вече го развиваме на още няколко пазара. Искаме да го направим интернационално. Какво в момента в твоя бизнес би искал да правиш повече, обаче в момента не ти е все още приоритет в календара? Нещо, което ти харесва и знаеш, че е полезно за бизнеса, но все още ти е на заден план в календара. Може би пак заради старта и нивото, на което сме били, много години ми отне да жонглирам между отделите. Ние в момента имаме 2 действащи производствени бази, онлайн магазина с много звена, дистрибуторски отдел, над 60 постоянни клиента, плюс ежедневни запитвания, може би около 4-5 вътрешни отдела. И през годините това да мога да имам някакво свободно време, нямаше как да се случи. Постоянно имам някакъв проблем с машината, с едната база, с другата база, имам някакъв проблем с продажбите, някой се разболява, покриваш някакви дупки. Това като цяло много ме забави. Това, което част от тази архитектура, преструктуриране, това, което така си поставих за мен като лични цели, е да започна да мисля и целенасочено да прилагам мащабни идеи и да поема така, как се казва, да поема управлението на мащабно ниво. И тук даже имам така и мои примери, които съм си анализирал с други колеги в други браншове. Как може въобще въобще да не обръщаш внимание на микропроблеми, микроменеджмент, пропуски в процеси, но ако се фокусирам върху мащабната цел, върху цялостната, голямата картинка, това може да направи 50-100 милионен бизнес за много кратко време. Всъщност, аз може би заради зодията, много хора знаят, че девици са по-чопещи, такива по-детайлни. Така през годините съм си го отчитал като минус, който съм се опитвал целенасочено да работя. Много задълбавам и чопля в някакви процеси, те са не просто перфектни, а
идеални и това ми е пречило да гледам мащабно и цялостната картина. Тоест предизвикателството пред мен е да почна да изляза изцяло от всички микропроцеси. И затова всъщност е тази архитектура, това преструктуриране. В момента ресурса ми е 100% в това да изграждам екипи и хора. В интерес на истината за в момента имаме много добри попадения като кадри, т.е. не ми се налага да влизам в производството, не ми се налага по отделите да влизам оперативно. След като го поструктурираме вътрешните процеси, които бих казал, че вече имат ясни позиции, предизвикателството пред мен ще бъде по-скоро големите цели, голямата картинка. Преземането на света. Почнахме от Европа, сега вече към света. Да, защо не целият свят, да. Добре. Започваме да затваряме днешния ни разговор. Обичайно към края на подкаста питам моите гости за автори, книги, други подкасти, видеа, филми или въобще неща, които ги вдъхновяват. Изключая тези неща, за които си говорихме. Тогава, когато имаш нужда да почерпиш вдъхновение, кои са хората или книгите или подкастите, към които се обръщаш най-често? За твоето личност и да усъвършенстване. Аз сигурно много заглавия мога да цитирам. Човека читанка. И скромен при това. Може би едно заглавие, което наскоро видях, че го има отново в печат. И тук го разпратих на всички мои колеги. Това е на Джо Виталия "Хипнотични думи". Това е книга и наука, която из основи, става дума за копирайтинг. Но толкова фундаменти има в книгата и въобще в науката "Хипнотични думи", че можеш да си почерпиш за всички сфери на бизнеса, да си извлечеш максимум. Ефекта Медичи, една книга, която за мен е теорията на креативното мислене. Ако някой иска да знае какво е креативно мислене и как може да направи конкретни упражнения, те са описани в тази книга. Минал съм през психология, креативно мислене, маркетинг. NLP за мен е много сериозен фундамент като цяло. Така че мога във всяко едно от сферите да кажа по едно заглавие. Не знам дали ще е интересно. Според мен тези две, които сподели, са достатъчни, още повече в началото на разговор стартирали с други. В интерес на истината за менеджмент, чел съм мисля, че беше Максуел. Да, той има много книги, може би над 50 книги е издал. Да, но твоите книги за България са много практични, целенасочени и може да прилагаш на същия ден. Тоест аз съм ги слушал вторител, но ги препоръчвам. Тоест може да ги слушаш до работа и да приложиш още в същия ден. Добре. И като кое е едно основно послание, което може би пожелал на себе си и индиректно на слушателите, пожелание, което би искал да се случи до края на 2026? Тук ме затрудни. Трудно ли е човек да иска за себе? Лесно е, може би те е по-лесно да пожелаеш и да помагаш на другите, отколкото да пожелаеш нещо за себе си. Да. Което може би тема за отделен подкаст. Може би, ако става дума за вличане в бизнес план с различни неща, може би в личен план да изпитат състоянието и усещанията, в които се намирам аз. Тоест ефекта на зоната. Да си работоспособен, концентриран, фокусиран, последователен, на всичко да ти е подредено. Защото не случайно всичко, което е anti-aging, longevity, една много сериозна точка във всяка една longevity тема е психичното здраве на човек. Може и маркерите да са ти перфектни, ако психически не се чувстваш добре. Така че това е в личен план. В бизнес план, може би, ние винаги сме имали, много съм ценил лоялността в бизнеса, дългосрочните партньорства. Може би, ако имахме повече
дългосрочни и лоялни клиенти и партньори. Бих си го пожелал на себе си, на всеки човек, който се занимава с бизнес. Много е неприятно ти да имаш философия с основи лоялност, но и ти си по средата, но да имаш, нали, клиенти, партньори, които са нелоялни. И, нали, става така, че, да кажем, теб те дъни някой крайен клиент, за който ти произвеждаш тока, казва ти, да, тук искам 200 000, 300 000 бройки от нещо, да резервираме ги, запазиме ги и в следващия момент спира да ти звъни, спира да поръчва, а ти си лоялен със своя доставчик 10 години, изградили сте приятелски отношения и защо ти трябва ли да изкараш нещо, което не е по силите на някакви пари, някакъв бюджет за някаква суровина, някаква стока. То за да отговориш на тази лоялност, това е твоята ценностна система, а на някой му се тая. Тоест, нали, това много сме така през годините ми е било много сериозна травма това. Хем искам да съм лоялен и т.е. на всички да кажа, нали, вижте, аз работя с един доставчик от 10 години за флакони, за сурвени и на всеки пожелавам, нали, да има такива доставчици, но нали, да имаме обратна връзка, т.е. да имаме лоялно отношение към нас. Ти казваш, че това ти е била голяма травма, но всяка голяма травма може да бъде голям урок. Да. Защото реално ти е създава инстинкт, може би, за по-голяма предпазливост, по някакъв начин. Действително, всяка една травма може да бъде наш учител. Вече да не се вързваме на това. Поръчай, резервирай, спокойно, всичко е наред. Може би те предпазва от нещо, което е да бъде още по-голяма травма. Тоест малките травми предпазват пред по-големи травми, психологически, а може би и физически. Добре, Жоро, много ти благодаря. Беше много приятно ви гостувам тук в Бургас, във вашия офис. Така че, надявам се, всъщност вашия сайт ще бъде отдолу под видеото и в Spotify, в YouTube, но освен сайта Цветите Хербал, друго място, на което да ви намерят, или това основно? В LinkedIn имаме профили. В LinkedIn имате профил, в Facebook? Да, имаме профили навсякъде. Отворени сме, навсякъде може да ни се пише, да ни се звъни, има номера, всичко се следи. Имате и кол-център, чисто телефон е, така че за всички потенциални настоящи бъдещи клиенти могат да използвате кол-центъра, който в момента е в процес на още по-голямо развитие. Благодаря ти още веднъж, пожелавам успех на бизнеса в личен и професионален план и до нови срещи. Благодаря ти, за нас беше чест да се запознаем.